И здравейте, днес сме в Долни Дъбник. Почистване на 3 метров кладенец. Виждате колко вода отвори, колко места. Пуснали сме голямата помпа с 2 цола маркуч. Долу вече е твърдо. Под градите сме. Ето виждате какъв дебит има. Който желая почистване кладенци и грани, нека се обади на посочения телефон. Лек ден!